И така, здравейте, аз съм Дейкман и сега започвам една нова поредица. И да започваме. Да, и сигурно този епизод ще бъде адска скучен, защото в началото си набирам малко материали. И да почваме. Така, случвам по-хубаво. Куче. Вълко, да. Така, чакайте това дърво да го обработим. Така, да се направим един workbench. Да, последното постижение. Правихте си workbench. Айде сектир. Така, сега да обирем дърво. Много влибърното. Свърши. О, тук има кол. Чакайте. Ще направя една кирка. Само долу да не срещнем нещо. Сега ще отидем до workbench пак, ще направим пак пръчки и една кирка. Да оберем този кол. Така. Щом го оберем, ще тръгнем, ще съберем още малко дърво и ще заминем да си намерим хубаво местенце да се направим къща. Сега тук как се измъкна. И да, още чакайте да взема този саплинг. И сега да ви кажа, че е възможно, че е възможно, ако знаете Александър Стоянов, че е възможно да играе и с него понякога. И ще се развиваме и с него. Всъщност сега падва няколко торча. 8 торча ще ми стигнат. И се развива малко и с него. Ще играем аз и той. Аз съм се направил вече един сървър. Ще играем там и се развиваме. И така, сега да ходим да търсим. FPS дроп. Що така, бе? Чайте да намали малко видео. Не го правим, че не знам защо, но ми стана като слаб компютъра и си сменяме самия процесор. Оберем този колко има повече. Я да обираме. И да, и от сега искам да се извиня, че отдавна не съм качвал. Пишете в коментарите, ако искате отново да започна така редовно да качвам. Ама, сега е баш редовно. Едва ли ще мога през 1-2 дена или 3 ще качвам. И така, сега да продължаваме. Какво е това? FPS дрофа, не знам защо, но това видео ще бъде адската ламващо. Аре бе, няма ли да свърши това с нас трамбайла? Няма да свърши скоро явно. Дай по-бързо е. Аз храна нямам, какво ще правя? Защо няма никакви животни такива глупости? Това се причуках. Добре, как може да не намеря нищо, маняк? Единствено октоподи и такива. Айде. Сега се почва яденето. Как яденето? Сега се почва убиването на свине. Такива глупости.
да си направим един меч. Да вземем тези пръчки, защото са ни нужни и да убием тази насрана крава. Тази. Ще е къде ти насраната и паржова. Таз пък как се качи горе на кожа да си имам също. Всъщност имаме кожа. Чайте да се направим едно арморче, бе. Ще ми стигне само за каска, ама пак е нещо. Яме вижте скина. Аз съм дядо Коледа. Добре, да почваме. Имаме армор малко. Имаме и 4 паржоли. Казим то стаплинка и най-накрая са смени малко байлба. Не, пак същия фак. Какво? О, започват с малките близички. Найс. Да. И си мисля, че сега е момента така. Ако искате да се абонирате за мене и да лайкнете клипа. И така. Само да оберем това дърво, че ма кефи много бялото дърво. Белите дъски. То всъщност как се привежда това дърво? Брезова. Добре. Така. Снежен байл. Найс. Опаланка. Всяко ще намерим. Тук, цветя. Точно такива растенца исках аз да ви харесвам тези. Така, пак те с насрани дървета. Дайте. FPS дропва. Sugarcane. Как го е? Водичка. Водичка. Ей! Равин! Мама мия! Там виждам айрон и искам да го взема. Как ще стане сега? Чакайте, всъщност тази ще е тази глупост. Трябва да се обиколя. Какво? What the fuck? Как ще стигна там? Младеж? Как да го свържим, ба? Къде е айрона, бе? Защо не го виждам? Там... Долу ли беше? Не. Това няма стане. Ще се слиза постепенно. Аре, бе. Ще слизаме постепенно, значи. Добре. Тост на страна айрон, бе. Тафа. Ей го.